Тези мъжки наистина в карта, защото те продължават нататък. Това вече не са квалификации. Това са елиминации. Те сред 5 песица, от 5 ще карат по една и накрая. Дами и господа, преди това, преди да започнем, искам да ви представя един човек. Знаете Борисова. Тя беше дамата, която миналия път спечели $3. Надя отново се оцелюва на финал. Ще се там. Готови? Старт! Едната пада, другата прескочи.